Добре дошли на годишния концерт на музикалното студио Към Арт Център Палитра. Днес нашите малки музиканти ще говорят не чрез думи, а чрез силата на музиката. Нека да ги подкрепяме и да започваме веднага. Ще започнем с най-малкият ни музикант. Константин Ненов ще изпълни Тео и блуз за три пръста. Thank you.